Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги! Аз не съм юрист, но смятам, че има нужда може би от едно по-непрофесионално мнение, защото и повечето от българските граждани не са юристи и не са длъжни да бъдат. Аз се притеснявам, че днешното извънредно заседание на парламента ще внуши на българското общество, че парламентът е този, който сам и със своята воля може да реши един изключително дълбок проблем, който има всякакъв тип измерения. И те не са само правни. Този проблем има и културни измерения, и манталитетни, и така нататък. Но аз искам да кажа, че този проблем вероятно има някакво законодателно измерение, но то в никакъв случай не е само законодателно и трябва да си го кажем тук. Защото закони има и в момента. Аз по време на тези протести и не само на тези, а по принцип чувам как няма закони. Напротив, закони има. И аз ще ви дам един пример. Как така съда и прокуратурата успяха да задържат за няколко месеца чеченеца и Емили тротинетката, а не успяха да задържат за няколко месеца този човек в Стара Загора, да не говорим за този в Лозен. По един и същи закон. Очевидно законът дава възможност и на прокуратурата, и на съдията да вземе решение, с което да задържи в ареста. След това вече дойдат доказателствата, кой е виновен, кой е невинен. Как успяха да задържат този човек в Стара Загора два месеца след това? По същия закон, без да сме приели каквито и да било поправки. Казвам това, защото на мен ми омръзна непрестанно парламента да бъде този, който трябва да носи отговорността за абсолютно всяко нещо, включително за неработещите системи. Между другото, през последните години, благодарение на развяването на най-различни имена, които са публично известни, на сянка останаха редица прокурори и съдии, които не стават. Да си го кажем директно, не стават. Или са некадърни, или са корумпирани. И техните имена не ги знае никой. И тези хора всеки ден пускат престъпници от арестите или изобщо не ги прибират там. И цялата система отдолу догоре има огромни проблеми. Нека да бъдем откровени. Да, решаването на част от тези проблеми, но само на част, зависи от парламента и от въвеждането на някакво законодателство. Ние тук завишаваме наказания, даваме все по-тежки и тежки присъди, възможност за издаване на все по-тежки и тежки присъди. И срещу това виждаме неизпълнение на закона. И за това дебата трябва да се проведе не само в Народното събрание, но и в съдебната система и в изпълнителната власт. И изобщо в цялото българско общество, защото това са комплексни проблеми. Домашното насилие е културен феномен. Това е културен феномен. И тук да се говори, че някаква модерна идеология ще го предотврати, за мен е нереалистично. Това са теоретични разговори. Никой, когато посяга на най-близките си, не мисли за закона и какво наказание е предвидено в наказателния кодекс. Той посяга, защото е примитивен човек, защото е изтърван, както от семейството си, така и от цялото общество и от цялата система на образование и култура, които са подценявани много дълго време и продължават да бъдат подценявани. И тук ще направя едно разделение. Колкото и да говорим за образование, аз твърдя, че има изключително образовани хора, които са на същото примитивно ниво и упражняват абсолютно същото насилие срещу близките си, както и тези, които не са образовани. Така че образованието не е само по себе си. Тук трябва да говорим за ценностни нагласи и за непреходни ценности, а не за ценности, които идват днес и си отидат утре. Има един колумбийски философ, Николас Гомес Давила, който казва, че не вярва на идеи, които са на по-малко от 1000 години. И аз не вярвам на идеи, които са на по-малко от 1000 години.
Затова и не вярвам в идеологии, колеги, и в идеологически истини. Това, което трябва да... Ако има смисъл днешното заседание, да отворим много по-сериозно този разговор и да видим какво могат да направят всички институции, а не да си мият ръцете с Народното събрание. Защото достатъчно дълго време Народното събрание е сапун за други хора, които не си вършат работата. Както виждате, ние сме в състояние и отпуската да си прекъснем. Между другото, не сме имали отпуска от 2 години. И сме работили август, за разлика от други системи, които си почиват. И затова ще призова хората, които протестират, включително и тези за катастрофите, което също е културен феномен. Защото има закон за движение по пътищата, който не разрешава да се качваш пил в колата или другиран, но очевидно не се изпълнява. И ние тук продължаваме да завишаваме наказанията, ами ако ще и 60 години да направим затвора, то ако никой не е хванат и ако никой не е наказан, няма никакъв смисъл. Затова ще призова хората, които протестират, да не отправят само към парламента своите искания. Да отидат да протестират и пред други сгради. И с радост видях, че те протестират и пред съдебната палата. Там е големия проблем на този въпрос. Не е тук, да го знаят. И за катастрофите, и за домашното насилие, и изобщо за насилието, и за отсъждането на присъди. Затова се надявам, че тези, които не стават за отговорността, която им е дадена, като прокурори, съдии, полицаи, изобщо по цялата система, няма да изпълняват тези функции. И няма да има свещени крави. А ние тук всичките сме лоши. Не, аз твърдя, че българският парламент е най-прозрачната институция и най-отговорната в тази държава. Благодаря ви.